България се издига на световната сцена като най-романтичната европейска страна, представена в китайската новогодишна програма, и сега ще имаме удоволствието да посрещнем гостите си, които разпространяват нашия дух и традиции. Тези невероятни личности с гордост представят България пред световната публика. С Калоян Павлов, Кръстю Белев и Любов Милева ще говорим за удивителното им пътешествие в света на китайската култура. Добре дошли! Двама участници в тази програма и един китаист, да го кажем. Добре, Също участник в програмата. Също участник в програмата. Добре ли произнесох там благодарято? Не е зле. То трябва упражнение, ясно, китайски език не е за всеки. Особено, но чух, между другото, Новак Джокович преди няколко дни, накараха го китайски журналисти да каже нещо за китайската нова година. Човека го каза на китайски с всичките да кажем и ние. Велико. Хайде, ние сме. Гон си фа цай, син чун куай ле, лонг ниен да цзи. Честита нова година, много здраве, любов и късмет. Късмет в годината на дракона и да забогатяваме. Това започва. Гонг си фа цай. Не си го преведох, искам да уточня, просто си измислих текст, който се оказа близък до това, което се Това е от многото менюта, които си чува в китайските ресторанти. Лонг е дракона. Добре. И те имат хубави пожелания в такъв случай. Дълги пожелания. Вие сега, във вашите възприятия не говорите китайски, предполагам. Не. Калоян и Любов, но пък бяхте от другата страна, бяхте на сцената. Как приеха там всичките тези неравноделни ритми, които предложихте? Изключително любопитно. Трябва да отбележим, че цялото пътуване, което се случи, и специалната покана на телевизията към ансамбъл Чинари към нас, беше една изключителна чест за нас. Ние бяхме много изненадани през цялото време, защото там цари една огромна еуфория. Те винаги са впечатлени. Първо от това, че изглеждаме по различен начин и най-вече от това, че нашия фолклор е изключително различен. Стори им се доста атрактивен и в същото време намираха и някакви общи черти в костюмите до някъде, в съвместимостта на българската роза, както направиха съвместни танци, но изключително позитивно ни приеха. А вие как реагирахте при новината, че имате такова предложение, че ще участвате в тяхната програма? Трябваше ли да адаптирате нещата или напротив, такива каквито сте ги подготвили? Ние до последно не знаехме какво ще правим там. Така че, да, бяхме доста... Предизвикателство беше за вас. Да, така малко неясно, защото в стремежа си да се представят по най-добрия начин, както те и така и ние. До последно се уточняваха някакви неща. Всичко беше в името, естествено, на това нещата да се получат. Снимките, между другото, които видяха зрителите, се състояха в рамките на 3 дни с генерални репетиции, осветление. Много често на терен. Да, изключително мащабен, много сериозен. Ние включително бяхме доста впечатлени от цялата сцена, от студиото, от най-малкото с колко броя камери се заснема това нещо. С колко броя камери? С 14 броя камери. Нашата нова година е с 9. Пък, значи сме близо. Сега, разбира се, мащабите са различни. Предполагам, ние виждаме сега студиото какво е голямо. Разбира се, мащабите трябва да могат да приемат това, което ще се играе. Ето, сега виждаме какво. Някакъв адаптиран танц за роза ли е това? Да, това е танц върху китайска музика на балетна основа, който изпълняват нашите танцорки от ансамбъл Чинари. Любов в случая е в ролята на солистка. Тя играе българската роза. Нейният костюм наподобява българската роза, а пък след това имаше и дуетен танц заедно с китайска изпълнителка, която също играеше ролята на китайската роза, и тази съвместимост, която се получи между българската и китайската роза, която всъщност те искаха. Какво иска тя? Китайската роза цъфти и пада. Тя нашата не е такава. Да, различни са. Аз гледам и двете, защото и затова така си позволявам. Но и двете са красиви. Нека да влегнем на положително. Красиви са абсолютно. Тук няма какво да спорим. Ние имаме и доста уханни български рози. Въобще някакви прилики. Вие от какво открихте, дето си приличаме с тези? Няма как да не отидете да анализирате и да... Може би приликите са по-малко, отколкото не че сме очаквали да си приличаме много, но наистина много е различен света като цяло там. Гледали сме по социалните мрежи, но няма нищо общо, когато го видиш на живо. Наистина те живеят в един друг свят,
може би смея да твърдя, че до някаква степен са доста по-щастливи от нас, въпреки ограниченията, които имат в сравнение с нас, защото ние като хора, които идваме от Европа, така да го кажем, нали, сравняваме всичко, нали, начина на живот, как се обличат, на какво се радват. На мен лично и на моите колеги ни се сториха изключително щастливи хора, като естествено, като едни българи в началото малко се усъмнихме, нали, дали едва ли не се правят, но то няма как да се случи това нещо. И след това, така, като си говорихме, видяхме, че всъщност те са едни изключително трудолюбиви хора и в същото време много щастливи. Винаги се усмихнат. Да, винаги щастие голямо. А с какво впечатление останахте? Доколко те са наясно с българската ни култура? Ами до голяма степен в подробности не са запознати, което е съвсем нормално, но начинът, по който се интересуват, прави впечатление, защото го правят по изключително по такъв начин, че те кара да се чувстваш важен. И наистина го правят с огромно уважение. Не е просто любопитство да видят как е, наистина искат да вникнат в нещата, питат костюмите, кое откъде е, защо е така, тази музика, защо така звучи, защо така танцувате. Наистина ги интересува. Доколко са запознати действително с нашата българска култура китайци? Значи, нашия български фолклор е много популярен по целия свят, още от 60-те години, като почне с Марсел Селие и така нататък. За съжаление, тази вълна малко беше попрескочила Китай. Често казвам, нашия фолклор е много популярен в Япония, отколкото в Китай. Той е много атрактивен. Така че надявам се тази е една от първите стъпки да повлекат крак повече български ансамбли да посещават Китай. Ще има публика, там пазар, огромен държава. Има, разбира се. Да, разбира се, има. Да кажа две думи за предаването. То се казва Мей Мей Югон. Значи създаваме красота съвместно. Серия от предавания за различни държави по пътя за Копривната. Аз гледах 2 или 3, да речем. Сръбското беше изключително скучно. Започва с един комбинат като нашия Кремиковци, западнал там един работник, не може да си плаща ипотеката, идват китайците, инвестират, става един така и завода блести. Беше много индустриално. Така, то там в момента е чисто такъв но при нас, друг трик е там. Понеже нямаме индустриална някаква китайска инвестиция, те са наблягнали на културата и нашето предание мога да кажа, че се получи много атрактивно. Значи, те представят именно Розобера. Започва предаването с едни кадри от българските планини, от българското море. Има кадри от самия Розобер, момичета в народни носи, берат рози, варят са розите. После те представиха Розобера. Аз и един професор от Китайската академия на селско-стопанските науки оказваме. Да кажем две думи за българската роза и за китайската роза. То китайските рози са много, нали? И в основата на повечето така съвременни хибриди са именно китайските рози, но специално българската маслодайна роза се оказва, че е хибрид между роза галика, една френска роза, която е разпространена по цялото Средиземноморие до Близкия изток, и една роза муската, мускусна роза, която идва по пътя на Копривната, дошла от нас от Чинхай, Тибетското плато в Китай, която е различна от роза синензис, много ароматна. И тук, в последствие на хибридизация, тази роза, нали, е намерила своята втора родина в Казалъшката долина. През 50-те години те се опитват да взимат рози, нали, обмен с нашия институт по розата в Казалък. Едно градче Пиньяо в Шандун има много голяма развита розова индустрия. Също така, по време някъде 90-те години имаше световно изложение по градинарство в южния град Кунминг, близо до бирманската граница на юг, където също се изгради, която до ден днес съществува българска розова градина. Тези градини са показали там по телевизията, едни беседки и така нататък, за Казалък се разказват. С една дума тази роза цъфти, дава плод, но масло няма. Съдържанието на масло, маслодайното е почти нула. Тоест, тук действително ние имаме от Бога дадени условия в нашата розова долина. Също така бях занесъл лукуми, те бях донесли чай от рози, чай от ферментирали стенца от рози. Една цяла маса беше разпъната там. Показаха са някои продукти, включително ликьори на розова основа. Тази България е добре известна с тези си продукти, козметика и така нататък.
Разбира се, и китайци се опитват така да правят някакъв внос. За съжаление, не е обемен този внос, но самия факт, че те ни дадоха 20 минути в прайм тайм, ако трябваше нашето Министерство на културата дори 2-минутен клип да излъчи туристическата на България, това би струвало цяло състояние, искам да ви кажа. Да не говорим, все пак те сериозни разходи, тук билети и така нататък. Снима се в тяхното филмово градче на 60-70 км юго-источно от Пекин, Ланфанг, провинция Хэбей, в едни огромни такива павилиони, които са като балони, както го кажа, с плат закрити. Снима се от сутрин от 9 до вечер до към 11-12. Първи дубъл, втори дубъл. Възможност да обикаляте много и да събирате впечатления. Аз живея в Китай от 87 година, така че не знам вие дали имахте възможност. Бях в един много луксозен хотел, но много далече от града, така че едва ли са имали възможност да за малко успяхме в последния ден. Да, отидохме до центъра, разгледахме, така имахме около 5-6 часа. Център е много условно понятие. Тя надмъне център. Да, център на света. За площада, да. За площада и за тези места. Не. Да. Добре, Китай си е интересен, бил съм там веднъж, но далеч от Тянънмън, в едно друго място, казва се Чангду, в най-лютата провинция. Сычуан, най-лютата провинция на Китай, който не е ял пържени скорпиони. Там е мястото. Успяхте ли да се зарадвате на истинска китайска храна? Схванахте ли, че няма нищо общо с европейската, така наречена китайска? Да, разбира се. Опитахме, водиха ни на специални такива и дегустации на специални вечери, които са традиционна тяхна храна. Ние преди да отидем в Пекин, където да заснемеме тези неща, бяхме в Тайюан, който е, мисля, че северен град, в една отделна провинция, която се направиха един огромен фестивал, на който също бяхме поканени като специални гости и там успяхме да опитаме от техните специални неща. И сме доста изненадани. Любов, твоето впечатление твърде мистично се усмихваш. Любов, залюбили се в храната там? Не ми хареса. Със сигурност не е моето. Колко тъжно. И какво? Стоя гладна ли? Ядох спагети 14 дни. Нудли, само на нудли. Да. Това младите хора са много проклети. Значи, ти му кажеш, пробвай, кога ще го прави? Не! Тя е пробвала. Въпросът е, че странно гледаше жабата. В смисъл, жабата по странен начин не гледаше. Тук те разбирам. Да. Там се налага да се реши протеиновото уравнение, както се казва, така че ако не можеш телешко и свинско и пилешко, намираш каквото можеш. Мисля, че ще ме подкрепите. Разбира се, то да ме се ми че харесвам китайската кухня. Аз също я харесвам. Всяка провинция, разбира се, има но се отделна оказа кухня. много интересно, че разбиха ми мита, казах, това, което вие познавате в Европа, въобще и в света като китайска, не е китайска. Сычуанската кухня си е отделна глава, голяма глава в китайската готварска книга. Много люта. По-популярни са, може би, по-морските провинции, Чаоджоу, шанхайската кухня и така нататък. Севера повечето нещата са базирани на пшеница, както при нас, макар че хлябчета са на пара. Така, цял Китай сега празнува Нова година, всички са се събрали. Така, ако сме си поръчали нещо от Алиекспрес, ще дойде с закъснение. С голямо закъснение. Да. Добре, благодаря ви много, на добър час. Как се казваше пак благодаря? Сие. Аз що като самурай го правя, като... Няма значение. Сие. Покланям се, само ще се поклоня. И едно нещо ще ти кажа, Надя. Ако ти дават нещо в Китай, Япония, Корея, където е, с две ръце и го взимаш с две ръце. Обиждаш ги, ако направиш едно, те и аз така. Подавам и ви благодаря. Благодаря на нашите гости за разказа и за хубавата музика, защото народната музика си е истинска магия, която завладява сърцето на всеки слушател.